Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Темата за ваксините срещу коронавируса предизвика вълна от въпроси и коментари. Ще пребори ли медицината с нови технологии и новите вируси? В разговора тази вечер ще чуем прогнози и научни хипотези от водещи специалисти, които заедно с екипите си всеки ден прилагат иновации в лечението на пациенти. С Alpha Research ще ви попитаме, смятате ли, че науката ще успее да пребори вируса? Пишете ни какво мислите още сега на страницата на Референдум във Фейсбук. Поканихме в предаването експерти с много сериозни и професионални биографии, с редица специализации в чужбина и публикации в авторитетни научни издания, членове на професионални дружества, не само у нас, а и в световен мащаб. Ето кои са те. Добър вечер на професор Иво Петров, инвазивен кардиолог, медицински директор и началник на клиниката по кардиология и ангиология към университетска болница Джибадем Сити Клиник. Добър вечер. Добър вечер и на професор Добрин Свинаров, началник на клиничната лаборатория и клиничната фармакология в болница Александровска, председател на Българското дружество по клинична лаборатория. Добър вечер. Добър вечер на професор Николай Витанов от Института по механика в БАН, ръководител на екипа за анализи и прогнози на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса. Добър вечер. Добър вечер на доцент Велизар Шиваров, началникът на лабораторията по клинична имунология в болница София Мед. Добър вечер. Добър вечер. Сега е време да започваме разговора. Доцент Шиваров, първият ми въпрос е към вас. Всъщност, по някакъв начин това предаване се явява продължение на това, което говорихме миналия вторник тук, но с тази оговорка, че тогава беше деня, в който за първи път беше вакциниран пациент. Не пациента, възрастна жена в Великобритания. И въпросите бяха страшно много, информацията може би не чак толкова. Тогава много си задавахме въпроса. При среща с вируса COVID-19, хората с различен имунитет реагират по различен начин. И логично ние, които не сме специалисти, си задаваме въпроса сега, ако решим да си поставим ваксина, пак ли ще бъде въпрос на реакцията на всеки организъм специфично? Мисля, че разликата между предишното ви предаване и сегашното е, че на 10 декември излезе официалната научна публикация, която описва резултатите от главното проучване фаза 3, което води до регистрация на този продукт в Щатите, вероятно и в Европа след няколко, по-малко от 2 седмици. Всъщност, това, което описва това проучване е, че на практика всички вакцинирани отговарят по един универсален начин на вакцината. Те изграждат хуморален и клетъчен имунен отговор, който това проучване доказва, че е протективен, тъй като приложението на 20 000 човека на тази вакцина води до значително по-нисък брой заболели в рамките на след 2 седмици след вакцинацията спрямо други 20 000 души, които не са получили никаква вакцина, т.е. плацебо, така наречено на медицински език. Професор Свинаров, можем ли да кажем, че днес, седмица след като беше поставена първата вакцина, знаем достатъчно, за да се чувстваме по-добре информирани? Казвам го и в контекста на новината от днес, че вероятно Европейската агенция по лекарствата изпреварващо още до 21-ви ще вземе решението да даде зелена светлина за ваксината. Вземането на решение от Американската агенция по храни и лекарства, както и от Европейската агенция, е основано на много сериозни доказателства и на информация, която е абсолютно достатъчна, за да бъдем убедени, че тези продукти, в случая конкретната коментирана ваксина, ще бъдат ефективни и безопасни. Достатъчно е да спомена основен принцип на клиничните проучвания в предрегистрационната фаза. Задачата на тези проучвания на широка основа, след като е изяснена безопасността, да докажат ефективността и безопасността в голям популационен обхват, както вече беше цитирано и многократно повтаряно и от други уважавани специалисти, като професор Кантарджиев, като академик Богдан Петрунов и прочие. Следователно, в предрегистрационната фаза имаме достатъчно основания да смятаме, че интересът на обществото
е съвсем сериозно гарантиран, с много сериозни научни доказателства. При едно важно условие, което обязателно трябва да споменем. Винаги интересът на индивида при проучване на лекарства и ваксини стои над интереса на обществото. Всички индивиди, участващи в проучванията в предрегистрационната фаза, включително непосредствено в трета фаза, са с изключително сериозно наблюдение и с широк спектър от методи, регистрирани по отношение на всяка възможна странична реакция и вакцинална реакция, свързана или не свързана с приложението на ваксината. И на основата на тези сериозни проучвания се стига до решението за регистрация. Много трудно се стига до решението на регистрация, но до тук не завършва изучаването на ефективността и безопасността. Когато се извърши регистрацията и се разреши за употреба съответния продукт, лекарствен, ваксина, нова терапевтична стратегия или метод, следва непрекъснато наблюдение. Има специални комисии към националните и международните. Особено в днешния свят трудно това нещо може да остане скрито. Това е основен регламент и в тези непрекъснати проследявания за ефективност и безопасност, задължение на всеки лекар е да съобщава всяка нова нежелана реакция до съответната институция. И по този начин има една непрекъсната система за регистрация на всичко, което проявява в практиката, в след регистрационната фаза, в хода на практическата употреба, всеки лекарствен продукт. Това ще важи и за тази ваксина. И най-важното е, че кратката характеристика на продукта, която веднага след централното одобрение и от Европейската агенция, ще бъде преведена на съответните национални езици. И това е документа, който обобщава абсолютно всички качества на продукта, в случая на коментираната ваксина. И всеки лекар, който взема решение за индивидуалния си пациент, ще знае тези качества, ще ги съобразява и ще взема информирано решение в интереса на своя индивидуален пациент. И тук отново, пред интереса на обществото, ще бъде представен интереса на пациента, който ще бъде ваксиниран. Професор Петров, вероятно голяма част от тези въпроси днес се появяват, защото в първите месеци на пандемията специалистите, може би съвсем обяснимо за вас, бяха предпазливи, пазейки, как да кажа, репутацията, може би, дори на цялата професия и казваха, вие не си мислете, че ваксина става толкова бързо. Изведнъж приключваме годината с ваксини, които вече се одобряват. Това вероятно отваря въпроса дали те са достатъчно добре изпипан продукт. И като прибавим, че не е високи процента на медицинските лица, които казват, че ще се ваксинират, за пациентите ребусът става много сложен. Зададохте ми 4-5 въпроса. Ще се опитам да отговоря поне на тази част, която смятам, че е важна. Първо, ще ми позволите да отговоря по два начина. Като лекар и като пациент, тъй като всички сме потенциални пациенти, особено такива, които не са изкарали вируса, като мен. Аз наскоро подчертах, че всъщност най-голяма ще е ползата от ваксината, от една ефикасна и безопасна ваксина, както каза професор Свинаров, е за тези, които не са изкарали заболяването, които не са участвали. Според мен не е невероятно това, че бързо се появи ваксина, която е достатъчно надежна и ефикасна, както разбрахме в последните няколко дни. Първо, защото излезе публикацията на голямото проучване, което е проведено в 7 страни, включително Северна Америка, Южна Америка и Европа. Защото технологиите, както и вие намекнахте, се развиват. И особено медицинските технологии. И аз смятам, че един от големите, ако въобще имаме полза от тази пандемия, една от големите ползи е, че наистина медицинската технология се развива с бясно темпо. И самия факт, че толкова бързо се появи ваксина, която, въпреки всичко, да не забравяме, че регистрацията в щатите поне в момента, най-вероятно и в Европа така ще бъде, е за emergent use. Т.е. тя е за извънредна употреба, а не е за стандартна употреба. И не случайно проучването на Pfizer и BioNTech е предвидено да има двугодишно проследяване. Т.е. то се базира на началните данни след седмия ден, когато се увеличава и кривата се разкрачва рязко.
Тоест, тези, които са получили плацебо, продължават с доста бързи темпове да се заразяват и да боледуват, а тези, които са получили ваксината, показват 95% предпазване от заболяване. Но от гледна точка, това е от гледна точка на ефикасност. Но от гледна точка на страничните ефекти, те ще продължават да бъдат проследявани в течение поне на 2 години. Но за сега, в момента, нямаме сигнал. Отговарям като лекар, медицински директор на болница, призовах всички мои колеги, целият медицински персонал да се вакцинира, защото така трябва. Тоест, от концептуална здравеопазна гледна точка, ние трябва да се вакцинираме. От пациентска гледна точка, дори и аз имах известни колебания, докато не видях резултатите както от проучването, така и от доклада към FDA, който беше публикуван преди 2 дни, че всъщност ваксината наистина отговаря на критериите за изключително висока безопасност. И тъй като ваксините в човешката история и в историята на медицината и здравеопазването са спасили милиарди човешки животи, аз смятам, че и сега такъв ще бъде случай, т.е. милиарди животи ще бъдат спасени благодарение на тази и на други ефикасни ваксини. Най-вероятно ще има множество ваксини, които ще са добри. И като пациент отговарям отново да, тъй като видях, че определено разликата между полза и съответно риск е огромна по посока на ползата. Така че смятам, че тези спекулации, че има множество странични явления, трябва да бъдат прекратени. И реално погледнато, истинските странични явления, които са така наречените сериозни странични явления, са изключително ниски и те гравитират между 0,5 и 1%, което е изключително ниско. Професор Витанов, и броихме ръст на положителни тестове, и ваксина се появи, и толкова много дискусии, вие вадите алгоритмите и започвате да изчислявате какво предстои. Кога ще можем да кажем, че като нация ние сме имунизирани от този вирус? Питам ви, защото на пръв поглед въпроса наистина, както си говорихме преди да влезем в студиото, изглежда малко шамански. Но всъщност това е въпрос на един, може би, много сложен алгоритъм да изчислим колко се срещнаха с вируса, колко още не са, как да знаем кого да вакцинираме и как да изчислим кога по някакъв начин ще отслаби това напрежение върху всички нас. Отговор от моята камбария не е толкова сложен. Моделите има Лазеви, кажете го. Моделите има един член, който отговаря за потискането на епидемията и вероятно вас ви интересува кога, така да кажем, броя на новите случаи, на новорегистрираните случаи, ще стане много нисък горе-долу, колкото беше лятото. Сега, този член има числителен знаменател. В числителя седят хората, които са прекарали вече вируса. Колкото повече, толкова е по-голям той. Тоест, толкова по-малко остават. Отдолу, знаменателя, седи едно нещо, което ни интересува в момента. Това е наречения носещ капацитет на средата. Сега ще ви кажа за 30 секунди нещо интересно, което ще си напише в мемуарите, тъй като аз съм доста от начало от тая работа. Когато генерал Мутафчийски ръководеше нещата, бяха наложени много строги мерки март, април, месец и май, нощния капацитет беше много нисък, около 5000. И това е причината, 5000 човека беше нощния капацитет. Това е причината да стигна до 6 случая в началото на юни. След това знаете какво стана? Нощния капацитет от 5000 отиде на 5 милиона. Резултата го виждате. Сега сме на 5 милиона, идва вече ваксината. С ваксината той носи капацитет отново ще започне да намалява. Значи, когато речеме се вакцинират около 2 милиона човека, този член вече е толкова голям, че започне да потиска епидемията съвсем осезаемо. И ние отново ще се озовеме на онова стъпало на стълбата, на което пише край на медицинската част на кризата, което означава, че вируса няма да изчезне, ще има случаи, но те ще са толкова, че няма да представляват никакъв проблем за медицинската система и за икономиката. Не идва край на пандемията, казва наш зрител. Този вирус мутира и явно ще трябва да свикнем да живеем с него. И още един въпрос. Ще бъдат ли ефективни новите ваксини в условията на мутация на вируса при промяната на репликационните механизми на вируса и при повишена вирулентност на новите щамове? Заповядайте за кратки коментари, да. Ваксината, която вече е на ръба, вече е частично регистрирана в някои държави, е доказана, че изгражда ефикасен хуморален имунен отговор, т.е. антитялов имунен отговор спрямо всички циркулиращи основни щамове
в момента. Освен това, доказано има публикация от преди два дни, че този основния щам, който се смята, че в момента е доминантен, особено в Европа, поради това, че може по-лесно да заразява и да прониква в клетките с съответния рецептор, всъщност е по-податлив и към него се изгражда по-добър хумулярен имунен отговор. Огромното предимство на ваксината, която се базира на РНК, е, че тя е, може много лесно да бъде променена. Ако след някаква ситуация, една, две, три, пет години, се появи някакъв извънреден щам, който е резистентен и към него не може да бъде изградена имунен отговор и не е изграден очевидно имунен отговор с настоящата ваксина, то тогава същия този принцип, само с една лека промяна в съдържанието на матричната РНК, която се намира в тази ваксина, ще преодолее най-вероятно и този проблем. Генетична и чисто еволюционна гледна точка мога да кажа, че също така, че наличието на различни ваксини, които надявам се да бъдат постепенно паралелно одобрени и приложими в различни, в една и съща, дори в една и съща популация, всъщност разширява и диверсифицира имунният отговор на една популация и прави един такъв сигурно диверсифициращ се патоген и състезател и конкурент наш, по-трудно приспособим към кохортата хора, които заразява. Още една особеност, мутациите, които взема, принципа на репликация на вируса няма да се промени. Това е, вируса използва един от механизмите, които използват всички вируси като него. Те са няколко такива принципа. Този механизъм няма да бъде променен по никакъв начин, защото просто такъв организъм няма да съществува. Професор Синаров, понеже преди малко вие казахте, че в крайна сметка в центъра на медицината и на усилията на всички лекари стои индивидуалната грижата за индивида, да ви попитам, има ли според вас като специалист, като човек, който следи всички събития, възможни новини, свързани с сериозните постижения в битката с този вирус, има ли начин да се предпазим, просто да няма среща с него, да не се вакцинираме, висока ли е вероятността това да се случи? Първо да кажа, че е абсолютно невъзможно за отделен човек да проследява цялата налична информация. Тя е безбрежна. Стараем се, много сериозно работят всички мои колеги, но не е възможно да обхванем абсолютно всичко самостоятелно. Второ, нека да взема само едно изречение като допълнение към това, което чудесно обясни доцент Шиваров. Не всяка мутация на вируса е значеща. Този вирус, разрешение в екипа нямаме вирусолог и трябва да го отбележим. Това е отговор, който най-компетентно могат да дадат тънките познавачи и следователи на този вирус. Но по принцип промяната на генома не винаги е значеща. И не винаги една замяна в генетичната информация означава промяна на поведението. И общо взето, информацията ни до сега, и това вероятно ще потвърдят и вирусолозите в следващи представения пред Съвета за масова информация, че този вирус, въпреки че е изменчив, той е относително консервативен и не като вируса на грипа, срещу който всяка година трябва да се създават нови ваксини, без те да са с възможност да постигнат такава ефективност, както настоящата ваксина, която се въвежда. Първо. И второ, на вашия въпрос, който се отнасяше до... Още веднъж, че Въпросът, който се отнасяше до това, дали има вариант, при който човек избира да не се ваксинира, но по начина, по който се разпространява вируса, той може да не се срещне с него. Това е стратегията и правилата, които трябва да спазваме. Трите или четирите да. Това е първото и най-простото. Ако съвсем съзнателно, индивидуално спазваме правилата за дистанция, за дезинфекция, ще бъдем в значителна степен по-сериозно предпазени. И второ, има системи за неспецифична профилактика, които все пак повишават възможността на организма при среща с вируса да прекара по-леко заболяването или дори да не се разболее. Но това зависи от много индивидуални характеристики и генетичния терен, на който се развива
взаимодействието микро-макроорганизъм. Аз след малко ще ви върна за малко повече подробности за един такъв, за една такава добавка, върху която вие с други известни на нашите зрители лекари и хора на науката работите. Това само след малко. Професор Петров, тук съвсем нормално всеки човек задава въпрос, свързан с неговия казус. Някои хора казват, в крайна сметка сега, ако аз имам много алергии, трябва ли да се въздържа от вакциниране? Друг пита, ако има диабет, трябва ли да се въздържи на този етап от вакциниране? Хора питат да се вакцинират ли тези, които са прекарали леко вируса и имат антитела. Автоимунните заболявания, не знам дали ги споменах. Ето тук ваксината казва, че е противопоказна за лица, взимащи противосъсирващи. Ако трябва да обобщим всичко това, отговорността ще е на лекуващите лекари, за да ориентират пациентите си, но можем ли да кажем на всички тези хора, че ако не е първата ваксина, то може да е втора или трета, която вече ще е специфично безопасна за такива хора като тях? Това е въпрос, който се и задават пациентите и лекарите повече от 2000 години. Тоест, това е въпроса за моралния договор между лекар и пациент. Тоест, при всеки един конкретен случай, всъщност, вие казахте, че отговорността е на лекаря, но това не е вярно. Отговорността е и на пациента, и на лекаря. Всъщност, това е договор, при който лекаря, на базата на всички тези състояния, които вие споменахте, той има отговорност да посъветва пациента как да постъпи във всеки конкретен случай. Не ми се вярва да има ваксина специално създадена за диабетици. И въпреки всичко, произволно взех групата на диабетиците. Групата на диабетиците, както се видя още от началото на пандемията, са доста по-уязвими при тази пандемия, т.е. вирусът е много неблагоприятен при тях. Така че именно диабетиците, пък според мен, са една много добра таргетна група, при които задължително трябва да се направи вакциниране. Но за всеки конкретен случай отговорност поема лекаря, който, разбира се, най-често това ще бъдат общо практикуващите лекари. Наистина отговорността при тях ще е доста голяма. Но така или иначе, всеки един пациент на базата на достатъчна информираност, отново подчертавам това, че всеки един пациент трябва да вземе информиран за себе си отговор. Т.е. трябва да получи тази информация, било то чрез медиите, чрез официалните съобщения, които очакваме от Министерството и от щаба, вакцинационния щаб и съответно писмени материали, дигитални материали за информиране. Всеки един от нас трябва да си вземе своето решение като пациент, дали да се подложи на тази вакцина. Но аз отново подчертавам, че категорично баланса е към позитивно становище. Тоест, толкова са малко страничните ефекти, че наистина аз смятам, че така трябва да бъде. А и вече няколко от нас споменаха, че се очаква да има повече от една ефикасна ваксина, така че когато някъде има малко повече алергични реакции, между другото алергичните реакции, специално си направих труда да направя консултация с публикуваната литература, са изключително малко на брой. Така че, когато става въпрос, например, като аз имам сенна хрема, например, това не е причина да не се направи ваксината. Тоест, трябва да се внимава и, разбира се, има и медицината има средства, с които тези алергични реакции могат да бъдат превенирани. Тоест, това отново няма да е причина ваксината да бъде отказвана. Професор Витанов, за да бъдем максимално близо до точния отговор, кога може напрежението чувствително да отслабне върху обществото, кои данни ще бъдат най-важни за вас от тук нататък? Какво е най-важно за вас да следите като информация? Броя на вакцинираните и броя на случаите, регистрираните, от които ние си вадим с допълнителни информации, броя на случаите, които са реално прекарани. Значи това е, което определя този член в уравненията, за който ви говоря. Другото, което може да се каже, е, че сега 2 милиона, от 2 милиона нагоре, този член ще стане толкова голям, че броя на новите случаи започне да пада много рязко. Дай Боже да стигнем 3 милиона и половина, тогава съвсем ще си решиме проблема. Става дума за 3 милиона и половина вакцинирани. Така че броя на вакцинираните, ако оставяме сложната математика, може да ни ориентира доста добре как се развиват нещата.
Науката ще пребори вируса в случай, че правителствата успеят да спечелят доверието на Тома Неверни, пише някой, който ни гледа в момента. Какви са вашите прогнози за възможността да се успее? Ами, какво да ви кажа, аз моите изчисления, винаги има един сценарий, който е очаквани стойности на съответните числа на броя регистрирани случаи и така нататък. Той в момента се прави при 1 милион човека, които не спазват мерките. Значи тия 1 милион човека трябва да бъдат убедени и за целта трябва да има комуникационна стратегия. Ако трябва модерно да се изразим, на тях трябва да им се обясни, че това нещо, вакцинирането е в тяхна полза. Както отлично правят тук присъстващите уважаеми специалисти. Сега аз ги знам някои от тях от доста години. Те наистина са прекрасни специалисти. Професор Свинаров, вие преди малко споменах това в екип с академик Петрунов и професор Момеков и още други лекари и научна група. Разработвате добавка, която се счита, че може да помогне при среща с коронавируса. Но превенция по време на прекарването на тези две седмици или след това? Трябва да съм много лаконичен и първо да декларирам, че този въпрос ме поставя в конфликт на интерес, тъй като съм в групата, която е създала този продукт. Той е регистриран за употреба още в началото на месец юни. Създаден е с задачата и под ръководство на Министерството на здравеопазването и представлява една разработка, ентусиазирана от един от най-напредничевите американски протоколи за лечение и за превенция на заболяването като мост, докато дойде истинската, специфичната вакцинална профилактика. Известно е, че няма одобрено лекарство, което да е ефективно и безопасно, което да излекува пациента без осложнения. За голямо съжаление, експериментирани са много такива. Нито едно от тези лекарства окончателно не е прието за ефективно и безопасно. И за лечебно сме и там да има средство. Проби след безусловно ваксините, ще да. Има. Няма никакво съмнение. Очевидно ще се наложи по-дълго време да изчакаме за създаването на лекарство. Стратегията за създаване на ваксина преди търсенето на лекарство е изключително перспективна и верната стратегия, защото по-добре е да предпазим, отколкото да позволим заболяване и да лекуваме. Докато дойде ваксината, е възможно с въпросното създадено средство да се подсигури по-висока неспецифична защита, която би осигурила по-висок праг на невъзприемчивост към този вирус и едновременно с това би подпомогнала лечението с целият останал арсенал от средства и в съответствие с протоколите, които се прилагат в съответните терапевтични центрове за пациенти с COVID-19. Нека с това да завърша. Доцент Шиваров, когато четохме дългите биографии на всеки от вас в това студио, видяхме, че вие сте носител на 3 патента. В каква област са, само с едно изречение за нашите зрители? В областта на диагностиката на хематологичните неоплазии. Аз съм и хематолог и тази концепция за прецизна медицина, индивидуализирана медицина в хематологията намира най-голямо приложение, едно от най-големите приложения, тъй като там соматичните мутации в генома определят на практика и диагностика и прогноза на някои от тях много редки заболявания и преди няколко десетина години имах идея как да използваме една налична технология, за да можем в една епроведка да изследваме множество такива мутации, които да определят какво точно заболяване има пациента. И това е. Тогава бях по-млад и по-ентусиазиран. Но, знаете ли, питам ви, защото сега, когато коментираме какви са възможните ефекти от тези ваксини, ще продължим, разбира се, с тези въпроси. Непрекъснато в социалните мрежи и в интернет има някакви непознати за нас професори, лекари, някакви хора говорят, субтитрирани видеоматериали, хората ги споделят и вярват в тях. А в същото време за нас остава някаква мистерия, кои са хората, които стоят за тези ваксини, които ще дойдат тук при нас и ние ще трябва да ги сложим. Аз ще кажа преди това нещо друго много важно, когато се говори за ваксини, за нежеланите реакции от тях.
Когато говорим за нежелани реакции към някакво лекарство, много важно да знаем дали тези нежелани реакции са реакции, които са характерни за целия клас такива лекарства, в случая ваксини, или са специфични за съответния клас, за съответното лекарство. Ваксини се прилагат 150 години преди ние да знаем основите на имунологията от края на 1795-6 година. Това, което ние знаем като имунология, на практика датира след Втората световна война и дори след 56-та година. Така че имаме близо 200 години опит в правенето на ваксини, голяма част от тях е ефикасни. И тези реакции, които се наблюдават, нежелани реакции, които са предимно леки, няма сериозни нежелани реакции при последната докладвана ваксина, са всъщност реакции, които се наблюдават при всички ваксини. Те само показват, че нашата имунна система е правилно активирана, за да може да изгради ефикасен и ефективен имунен отговор. Хората, които стоят за примерно двете големи компании, които са частни, които разработват РНК-базираните ваксини, са широко известни на научната общност. Тези, които работят в BioNTech в Германия, са водещи специалисти в областта на разработването на противоракови ваксини. Елементи от тези разработването на тези противоракови ваксини се използват точно в тази ваксина. Те са много широко известни. Аз лично съм ползвал техни данни и мога да кажа, че са изключително високо качество. Хората, които стоят зад фирмата Moderna, са хора като, няма да им казвам имената, за да не излиза като реклама, но там е най-големия изобретател в щатите. Да кажете го това име, защото това имената на тези Роберт Лангер се казва. Той е един от най-известните професори в света, един от най-високо цитираните учени в света, носител на множество патенти, изключителен изобретател. Работи в MIT, в Бостон, в Кембридж. Другият голям учен е един от най-известните имунолози. Тим Спрингер се казва, който пък е откривател на това как различните клетки на имунната система се придвижват и се прикрепват към съдовете, как излизат и намират своето място. Така че това са хора, които между другото отдавна са милиардери и мултимилионери. Заради своите... Не са тръгнали сега да първа да печели. Не мисля, че парите са фактор изобщо. Мисля, че искат да оставят нещо в голямо. И подготовката, те са хора по на 70 години, подготовката, познанията, технологиите, които те разполагат и владеят от десетилетия, всъщност намират израз в тази конкретна ситуация. Просто те са подготвени, за да предложат решение в тази конкретна ситуация. Професор Петров, вие и вашия екип имате редица иновации в областта на кардиологията. Операции, които са извършвани за първи път в България. Понеже тук сега говорим за новите неща, върху които всички вие работите. Винаги ли е трудно да обясните на пациента, че нещо ново може всъщност да доведе до добър резултат? Можем ли да приемем, че ние се намираме в такъв момент сега? Нови ваксини, нова технология, непозната за хората и съответно предизвикваща недоверие? Аз смятам, че е въпрос на мотивация. Освен на красноречие, разбира се, и на съответни доказателства. Винаги ли хората са резервирани, ако им кажете, мога да опитам нещо ново, искате ли да опитаме нов метод? Между другото, това е изключително честно, което споменахте. Мога да опитам нещо. Тоест, пациента наистина трябва да знае, че гаранция в медицината много рядко може въобще да се говори за гаранция. Но така или иначе, когато сме достатъчно добре мотивирани и подготвени и също така базирайки се на съответните клинични доказателства, пациента най-често, тъй като очаква подкрепа, пациента винаги се надява на неговия лекар, най-често той е наистина убеден, че това трябва да бъде приложено. А и вече говорихме, че толкова бързо напредват технологията и науката в областта на здравеопазването, че наистина методите и средствата за лечение стават значително по-ефикасни и все по-конкретизирани, все по-индивидуализирани. Това, което и доцент Чиваров спомена. Така че аз смятам, че това развитие на медицината е в полза на всички нас, на цялото човечество. И не случайно толкова бързо се стигна до създаване не на една, на няколко ваксини, за които се говори, че всеки момент ще бъдат регистрирани. Два въпроса да ви помоля да ги коментираме. Единият от тях свързан с това,
колко време би трябвало да продължи имунитета след поставяне на ваксина? И другия, очевидно хората като ви видяха и като ви слушат, се поотпуснаха и питат преди и след вакцинацията алкохол може ли да се консумира? Настроиха се вече на празнична вълна, професор. Опасявам се, че може да откажем доста хора от ваксината в България, ако кажем, че е абсолютно забранено. По отношение на рисковете и избора да се направи или не ваксина. Две много важни неща. Първо, знанието трябва да води. Всеки човек трябва да се уповава на своите знания. Знанието се развива в две посоки. Първо, да разбереш това, което е извън теб и това, което е в теб, да опознаеш себе си. Само знаещия, посветения българин, въоръжен с доказателства и с точна информация, със знание може да реши въпроса за себе си. В това число да се вакцинира или не. По отношение на индикациите, кой е подходящ, кога ваксината не трябва да се прилага, кога трябва да се прилага условно и с много голямо внимание и при внимателна преценка, това ще бъде ясно дефинирано в кратката характеристика. Там има серия от много внимателно аргументирани показания и противопоказания за приложение на тази ваксина. Следователно, лекаря, въоръжен с информацията от кратката характеристика и цялата информация, която я подплатява, ще може да взема информирани решения за своя пациент и много индивидуално да решава въпроса за това кой, до каква степен е подходящ, доколко е рисков и дали да бъде приет в програмата за прилагане на ваксината. Само със знания може да се реши въпроса и аз призвавам всички българи да разберат, че те са призвани да бъдат посветени и знаещи. Нека да се уповават на знания. Не става въпрос за вяра, а за знания. Да разберат себе си, да разберат това, което е извън тях и да вземат решение на основата на познанието. На познанието не по друг начин. И на сериозни, и на сериозен анализ, който слушат. Това е също това е нашия призив. И това е знанието. Сега едно допитване, което е интересно. Професор Витанов, тук ние поставяме въпрос пред участвалите в допитването на Alpha Research. Ще ви помоля вие да го коментирате пръв. Кога очаквате да отшуми епидемията от COVID-19? Тук един сериозен брой българи сме мобилизирали в вашата сфера на тази част от анализа. Много интересен резултат. Много близки проценти на хората, които казват от 6 месеца до 1 година 35,9%. След повече от 1 година 35,5%. До половин година 27,8%. Как бихте коментирал това? След това ще помоля и останалите гости. Българският народ винаги се отличава с прагматичност и тя се вижда. До половин година много са хората, но все пак технологично почти е невъзможно това да стане, тъй като сега трябва да дойдат ваксините, да започне процеса по вакцинация и да се получат някакви резултати и те ще почнат да се получават още големите резултати. 2-3 месеца ще минат. Да, така. Значи, мен ако питате, аз съм сторонник на втория отговор, 6 месеца до 1 година, че това нещо, тази епидемия ще отшуми, смисъл, че няма да представлява медицински проблем повече. Тогава ще имаме масова вакцинация към края на следващата година и тогава ще се достигнат тия числа, за които говорихме. Разбира се, след повече от една година това пак е вярно, защото от 6 месеца до една година, те и след една година няма да е проблем. Така че 70 и над 70% от вашите зрители, според мен, имат много правилна представа какво се ще се ориентират точно. Доста добре, да. Сега въпросът към всички лекари тук в студиото. Много сложния въпрос. Хората се притесняват срещу автоимунни заболявания в бъдеще. Как ще ги убедите, че това няма да се случи? Други хора пък се притесняват, че ваксината ще ги опази от коронавирусна инфекция, но ще промени генетичния код на техния организъм. Предполагам, това е лесно да оборите. Въпросът е как ще ги убедите. Това е всъщност сложната част на задачата. Доцент Чиваров. Ще го убедим с опита, който съществува, както казах, от 150 години. Да, по принцип
ваксините представляват средство за стимулиране на имунната система. Начина, по който са направени те в последните 50 години, целят да стимулират точно определена част от нея, също точно определен патоген. Да, ваксините използват средства или имат вътрешни свойства, като последната ваксина, които напрягат и малко неспецифично имунитета, така че да се предизвика общ възпалителен отговор. Да, това може да бъде проблем при хора с тежко автоимунно заболяване като лупус, което не е добре контролирано. Това не може да бъде проблем при леко автоимунно заболяване, примерно като тироидит на Хашимото, което още повече се лекува симптоматично. Има ли ясен отговор в документите, които вие преглеждате за това, че ваксината не може да отключи в организма на здрав човек опасно заболяване? Зависи какво разбирате под опасно заболяване. Аз смятам, че такъв риск не съществува. Смятам, че ако някой има предразположеност да развие автоимунно заболяване, с ваксина или без, той рано или късно ще го развие. Смятам също така, че тези твърдения, че ваксината може да бъде онкогенна, са изключително посредствено твърдение, тъй като първо вирусът не е онкогенен, второ това, което се вкарва в организма е само един най-добрият случай белтък от него, който не взаимодейства с нито един туморсупресорен белтък в организма. Това е доказано от около 6 месеца. Така че от гледна точка на дългосрочни ефекти, аз нямам никакви притеснения по отношение на тази ваксина. Нещо повече. Ваксината, която е направена въз основа на РНК, тя е направена така, че да съществува само 4, около 4 дни в нашия организъм. Полуживотът на тази матрична РНК в клетката, доказано и работеща тя като да образува белтък, който да стимулира нашата имунна система, е 20 часа. В рамките на 5 полуживота, около 100 часа, което са 4 дни, тази РНК не съществува. За да бъде един имунен стимул много толкова силен, че да предизвиква тежка автоимунна реакция, все пак значение има и продължителността на този ефект, който в случая е ограничен. Точно това е, как да кажа, иновацията или хитростта на част от тези ваксини. Ще са направени от една страна да бъдат имуногенни и от друга страна да бъдат с стеснена имуногенност или да се потърси баланс между ефикасност и евентуално по-силен имунен стимул. Професор Петров и професор Свинаров, говорим за нова технология в разработването на ваксини. Означава ли това, че всъщност, може би съвсем скоро, вие, ваши колеги, ще намерят решение на нелечими, на много тежки, сложни заболявания, но ще се появят нови проблеми и болести, като този вирус? Нови технологии, нови вируси. Ето тук някой искаше да отговорите на въпроса, има ли по-опасни вирусни заболявания от COVID-19 в момента? Разбира се. Толкова много. И толкова по-опасни. Да, и по-опасни ще има. Тоест, никой не може да си мисли и не трябва да си мисли, че сега като се справим, аз съм сигурен, че ще се справим. Един от въпросите беше дали науката и човечеството съответно ще се справи. Ясно е, че ще се справи. А има и друг много важен момент, че както много екипи работиха и явно успешно за ваксините, и професор Свинаров намекна, че много екипи работят и съответно за създаването на лекарство или на лекарства. Аз съм сигурен, че ще има повече от едно средство, които ще бъдат ефикасни, включително и в протокола, който той спомена на East Virginia Medical School. Има добре познат стар медикамент, за който се събират все повече доказателства, че работи, особено когато се дава на време. Между другото, това е характерно и за ремдесивира, не само за ивермектина, че когато се дава в първите няколко дни от старта на заболяването, има съществен принос в ограничаването на репликацията, т.е. ограничаването на размножаването на вируса. Така че отговора бих казал, че и неспецифичните средства, и специфични средства, и ваксината, измежду тези неспецифични средства, например, са активните кислородни видове, каквито са ионите и озона, и различни видове иони на кислорода, специално на кислорода. Оказва се, че огромна част от патогените са
така доста, бих казал, податливи на кислорода, който е толкова важен и полезен за нас. Той е до голяма степен вреден и съответно унищожаващ за вирусите. Така че колкото по-добре успяваме да въведем тези активни кислородни видове, които между другото биологичните субекти също са способни да създават. Имунитета, нашия имунитет е способен да създава активни кислородни видове, за да се бори с различни патогени, и то включително и онкопатогени, не само инфекциозни. Така че, както виждате, ние всеки ден разбираме, учим много неща, включително и това, че самия вирус е в тежко протичащите случаи, самия той предизвиква автоимунна реакция. Така че опасението за от гледна точка на това, дали пък ваксината няма при някои хора да отключи автоимунна реакция, е абсолютно безпредметна, тъй като ние в момента всички, които сме податливи на заразата с автентичния вирус, самите ние сме много, в много по-голяма степен податливи на такава автоимунна реакция. Професор Синев. Надявам се, колегата имунолог няма да възрази най-напред да вметне едно изречение за автоимунните заболявания. Те са с различна тежест. Спектъра им е от много леки до животозаплашващи. И действително, само животозаплашващите заболявания, които са много напреднали и недобре контролирани, са в групата на противопоказанията за приложение на тази ваксина. Но автоагресията, автоимунните заболявания са характеристика на неподготвената, разстроената имунна система, която не разпознава добре разликата между собствено и чуждо. И представлява автоагресия към собствен материал. Следователно, подготовката на имунната система за среща с вируса означава тя да бъде така настроена, така аранжирана, че да може да бъде адекватна и да се противопостави по неспецифичен начин с всичките си средства и сили. По този подход споменатия екип от Норфолк, Вирджиния, който създаде един от най-прогресивните и широко разпространени протоколи. Това, впрочем, е един международен екип с учени не само от този университетска институция, но и от други щати, известни професори от Обединеното кралство, от Норвегия и прочие. И те показаха, че неспецифичните, в кавички, неспецифични средства всъщност са изключително важни, защото те противодействат на цитопатогенния ефект на вируса. Вирусът е агресивен не само защото се свързва с повърхностния белтък, рецептора на клетката, който е много разнообразен и от това зависи вероятно частта на заболяването. Но едновременно с това той навлиза в клетката и я унищожава. Навлизането става... Цитопатогенният ефект се реализира на този и на всеки друг вирус чрез свободно радикалово вреда. И ако ние се умеем на три равнища, водно-фазово, липидно-фазово и ензимно, да засилим максимално свободно радикаловата защита на организма, ние осигуряваме неспецифична защита. Второ, ако настроим така имунната система, не да я стимулираме, а да я настроим така, че тя да посрещне вируса подготвена, вероятността да се развие тежка форма на болестта значимо намалява. Така че неподготвената система, имунна система реагира с цитокинова буря. Не е верно, че витамините са противопоказани, защото са стимулатори и предизвикат цитокинова буря. Обратното е доказано. Когато има витаминен недостиг, се развива цитокинова буря. И това трябва веднъж завинаги да се каже и да не се позволяват анекдотични формулировки, които не са базирани на доказателства. И срещу трябва да се подчертая това. Ако трябва да, как да кажа, да атакуваме анекдотични твърдения, както казвате вие, какво предписание бихте дали срещу анекдотични знание, твърдения? Познание. Дълбоко, основано на медицина, на доказателствата и информираност на обществото на базата на истинското познание, а на фалшивите новини и нещата, които не се основават на сериозна медицинска и научна информация. Това е подхода. Професор Витанов, първо към вас този въпрос. Как този вирус променя науката? Как променя във вашата сфера, да кажем? Ами доста. Доста е променя. От гледна точка на математиката, вероятно след като учим и тая работа, доста повече хора ще се занимават с такива модели, които са приложими не само в епидемиологията, ами и на много други места.
например, в оценката на изследователската продукция. Същите модели могат да се променят. Науката се променя и по други начини. Както виждате, успехите бяха постигнати там, където държавите имат силна наука и масивни инвестиции в нея. Така че, може би и тук има какво да си помислим, след като премине епидемията. Освен това, аз се надявам, че младите хора, виждайки как науката успява да се справи с този вирус и то с рекордни темпове, ваксината беше готова за практически нула време от гледна точка на нормалното време, което е необходимо за тая за разработка, че младите хора ще се ориентират повече към науката. И аз искам да им кажа, млади хора, занимайте се с математика, естествени науки, медицина. Пред вас има широки възможности за развитие. А как промени медицината? Може ли с по едно изречение всеки от вас да отговори, доцент Чиваров, този вирус конкретно? Първо аз смятам, че той ще донесе изключително много научно познание. Има такъв пример, вече има такъв пример. Познанието, изучаването на вируса на ХИВ всъщност доведе до разработване на технологии, познания за вирусите, за молекулярната биология на много-много нива, които се прилагат във всякакъв аспект. Тоест това ще помогне и за други въпроси, абсолютно, на които се търсят отговори? Абсолютно, може да бъде сигурно. Освен това, той показва на какво ниво са нашите технологии и как те могат да бъдат използвани по един рационален начин. Нещо много важно, според мен, от социално-научна гледна точка е това, че всички публикации, които излизат по тематиката на COVID, независимо от това дали едно списание е платено или не, в момента има международен консенсус и те са безплатни, със свободен достъп, което показва, че научната общност е озрява до ниво, в което разбира, че науката трябва да бъде отворена за всички. И смятам, че това е една много голяма стъпка напред в това към понятието отворена наука и наука достъпна за хора, дори като нас в по-малка държава. Още един въпрос. Ваксината дойде бързо, а лекарство не се появява толкова бързо. Защо ли? Много по-добре е да имаме превенция, отколкото да очакваме да се развива болестта и да се опитваме да я спреме, да я излекуваме. Първо. Второ, оказва се, че технологичното равнище на медицината, нека да направя едно кратко отклонение от отговора на предишния въпрос обаче. Медицина, биология, химия, физика, математика, такава е градацията, тя е експоненциална. Ако можехме всички въпроси в медицината да решаваме средството на математиката, вероятно още по-бързо и по-ефективно щехме да решаваме проблемите на медицината и на терапията. За съжаление не можем. Едва ли, може би само музиката, стои на по-високо равнище от математиката. Не знам дали ще се съгласи математика в нашия екип. Но така или иначе, в медицината в момента има изключителен, експоненциален растеж на научното знание като технология, като същност и като възможности за трансфер в клиничната практика. Ние сме намираме в епохата на технологичния трансфер. При експоненциалния растеж на медицинските знания и наука, големи дисциплини, като лабораторната медицина и клиничната фармакология, които аз представлявам, инвазивната кардиология, имунологията, всички трябва да изброя. Тук спирам, защото тук са само присъстващи съзнания в тези области. Представляват огромни магистрали, през които научните достижения навлизат в клиничната практика. И следователно, точно това е същността на съвременния етап. Технологичният трансфер, геномната медицина, платформите за клетъчно сортиране и навлизането на масспектрометрията, от моя гледна точка, променят самата същност на медицината. И поставят нови изисквания пред здравеопазната система. А от ваша гледна точка, професор Петров? Гледни точки има хиляди и според мен наистина една от гледните точки е, че като страничен ефект, ние в медицината често говорим за странични ефекти, един от страничните ефекти, който е изключително позитивен, също има и странични ефекти, които са позитивни, както например при Виаграта, което нейният ефект е страничен ефект, който се използва в момента, но един от големите странични ефекти, който според мен води до революция, до експоненциално развитие въобще на човечеството, това е всъщност изкуственият интелект, дигитализацията, телемедицината, т.е. ние ще, след тази пандемия ще живеем в наистина друга епоха. Епохата на високите технологии в услуга на медицинския хуманизъм.
Сега ще видим резултати на основния ни въпрос. След това ни остават много, буквално около 2 минути. Трябва да направим нещо бързо, но е много важно да отговорите. Ето сега, смятате ли, че науката ще успее да пребори коронавируса? 76,3% вярват, че това ще стане. Вие сте успели с тезите, които изразихте тук, да вдигнете този процент от хора с почти 5% и половина, като с 7,4% сте намалили броя на скептиците. Без мнение, как да кажа, здравословните 2%, все пак в една такава ситуация, в която хората, казахме, вече са реалисти. Моля ви сега в последните реплики, професор Витанов, започвам от вас. Първо всички питаха дали всеки от вас може да отговори на въпроса, ще се вакцинирали. И второ, до кога според вас трябва да продължат по-строгите мерки за затваряне? Аз знаех, че се трябва да е кратко. Това. Значи, първо ще се вакцинирам, разбира се. Можете да ги питате дали трябва да пусна връзки, защото ако трябва да се чака бреда, той ще ми дойде юни-юли месец, но ще се вакцинирам. До кога трябва да продължат по-строгите мерки? Ами вижте сега, става дума за тези, те не са строги първо, в сравнение с други държави. Трябва да сме кратки. Да. Ами докато броя на вакцинираните стане достатъчно голям, трябва да има мерки. Значи колкото по-малък е той, толкова по-строги трябва да са те. Смятам, че науката ще предложи, тя вече предлага конкретно решение и път за решаване на проблема. Въпрос на избор на индивида и на обществото е дали това ще се случи. И на тези тома неверни, които скептици или които рубуват на някакви други модели на поведение, ще завърша с думите на един мъченик на науката, Галилео Галилей, думи, които се приписват на него. И те са, че и все пак тя се върти. Благодаря ви. Аз мисля, че вече отговорих няколко пъти на въпроса дали науката, дали науката ще се пребори. Отговорът ми е твърдо да. Аз смятам, че тя вече се преборва. И дори навлизането на ваксината е едно от тези доказателства. Ще се вакцинирам. Твърдо да. Смятам това, че предстои, може би... Има ли смисъл от вакцинация, ако няма да има локдаун? Серия на регистрация на ваксини, които най-вероятно предстои през следващите 1-2 месеца, може би ще доведе до сравнително по-бързо достигане на следващите групи, които са определени от Министерството, като достъп до ваксината. Един трик да убедим хората, всеки да иска да се вакцинира, е да кажем, че няма да стигне за всички. Но аз разбира се, трябва да благодарим на цялото всъщност здравеопазване, които казаха, че ще се направи всичко възможно всички да имат достъп до ваксината. И локдауна, според мен, пък трябва да вземем пример от нации като Япония, да речем, и Швеция, където дори някакви екстремни строги мерки не се дават като директива, а самото население ги спазва. Тоест дистанцията, хигиената, предпазването на околните, не събирането в големи групи. Това е което може би пък ще бъде един от големите уроци на тази пандемия. Да, ще се вакцинирам и ще се облегна на цифрите. Ако тези 76% продължат да се облягат на знанието и на науката и вземат мотивирано решение в полза на това да се вакцинират, когато реда и възможностите на вакцинационната програма го позволят, това ще реши въпроса за постепенно намаляване на нестрогите мерки. Какъв период ще стане? Зависи от всички нас. От една страна от организаторите на вакциналната кампания, от друга страна на отношението на обществото и разбирането, познанието на обществото за значението и възможностите на вакциналната профилактика. Благодаря ви много на всички за участието в това предаване, на нашите зрители, че бяха отново с референдум, за това, че бяхте активни и задавахте много въпроси, много от тях, детайли и конкретни. Както получихме уверението от специалистите, очакваме и подробните документи, които ще бъдат преведени на български, така че всеки ще има възможност да прочете всички детайли, които са важни, за да вземем това решение. Приятна и спокойна вечер!